уважаеми зрители на предаването Линия Култура. На 24 февруари вие сте с изданието ни от Варна. В студиото вече ни очаква една изключителна пластика. Тя носи името Каменното цвете и е дело на Страхил Найденов. Плевенският творец е известен с мозайките, които вгражда в творбите си, както и с това, че сам събира и оформя голяма част от камъните, които са му необходими за направата им. Тази скулптура ни е предоставена от арт галерия Ларго. Всъщност, ако посетите мястото в следващите няколко седмици, ще може да видите още от авторовите творби. И при това, докато разглеждате и живописната изложба на Веселин Дамянов Вес, която в момента е подредена там, за нея вижте повече в следващия репортаж. Специално днешната изложба живопис, почти всички творби, може би даже всички, са с един такъв богат, сочен колорит, с една фастиозност на маската, с една лекота, с която той разработва различните серии, които е, творби, които е донесъл. Има една така доста богата серия с пейзажи, морски пейзажи, горски пейзажи, планински хълмове, дървета и няколко етюда, бих ги нарекала, на сливенски къщи, които са претворени в едни миниатюри, няколко храма, няколко параклиси. Веселин Дамянов Вес е голям майстор на портрета и в графиката, но особено тук може да се види и в живописта. Женски портрети, женски глави, които той е изобразил и е донесъл от нас, така, разсъждавайки с четката върху характера на жената, върху душевността и върху нейните настроения, как те влияят на нас, зрителите. Другото интересно е, както споменах преди малко, серията с котки. През тази година Веселин Дамянов Вес започна, така му е дошла му, за да започне една дълга серия с котки. Ние бяхме в неговото ателие, там открихме, че той работи едновременно поне по 10 рисунки. Освен, че живописец е много добър и график, той е учител в Сливен, в едно от училищата. Той се занимава с ученици, с деца, просто пренася светлинката на знанието и на умението като учител по рисуване към младото поколение. И може би и самия му характер и този също досег с младите хора, с учениците, го е заредил с една изключителна жизнерадост. Ние наричаме всичките му творби смесена техника, включително и графиките, защото той използва невероятно количество разнообразие от материали и от медии, върху които работи. Когато бяхме в ателието му, имаше една творба, която беше нарисувана от стара сателитна чиния. Той много колажира в своите графики. Обича да използва, да кажем, така артефакти от миналото, от преди 10, 15, 20, 30, 40 години дори, изрезки от работническо дело, или пък стари пощенски марки, или пък някакви други такива стари материали, които напомнят, т.е. дават повей за едно от минало време и да се заиграва с това време, с това как ние кореспондираме с него в наше време, как възприемаме тези от минали времена, какво си спомняме от тях. Следващите минути сме отделили за младите таланти на Варна и за едно училище, което помага на много от тях да следват пътя си. Националното училище по изкуствата Добри Христов става на 76 години и по традиция отбелязва този празник, като споделя уменията на учители и ученици с широката общественост. Тази година обаче програмата е още по-мащабна. В студиото вече е Румяна Петрова, директор на училището, за да ни сподели какво предстои. Здравейте! Здравейте! Започнаха вече честванията, тази сериозна програма още на 20 в събота с една чудесна изложба и неочакван флашмоб, който ние успяхме да уловим. Точно така, опитваме се да бъдем в крак с времето, да бъдем модерни. Деня започна с ден отворените врати, а ние се стараем да бъдем много комуникативни с нашите бъдещи ученици. Вече правихме такъв ден отворените врати за първокласниците, а в събота беше за пети клас, те първа предстои да направим подобно събитие и за осмокласниците. Тази пандемия влияе ли на желанието на младежите така да се потапят в изкуството, на родителите им? Търсят ли по-прагматични решения или пък обратното им дават повече свобода?
Не, не мисля, че има някаква връзка между желанието на младите хора да се потапят в изкуството. Напротив, точно това затваряне в себе си, затваряне в домовете си, затваряне в себе си, сякаш, че отваря нови пътища към и желания да се потопиш в нещо толкова стойностно, каквото е изкуството. Имало е интерес. Тоест... Винаги има интерес. Просто е голямо предизвикателство да осъществяваме всички тези събития, но когато човек има желание и при много строго спазване на мерките, всичко е възможно. Ние после ще видим кадри от концерта, но всъщност как успяха да се подготвят младежите и за изложбата, и за всички следващи събития, защото при вас е много по-сложно онлайн обучението, сега нали, вече така в някакви моменти е присъствено, но все пак по специалните предмети особено. Точно така. При нас е много трудно да се подготвяш по специални предмети. Там има консултации с учителите, няма как да няма, но когато големите групи трябва да се съберат, това е действително голямо предизвикателство. Ние сме като военна организация. Събират се на малки групи, репетират в точно определени часове, за да избегнем това струпване на много хора на едно място, но все пак, когато трябва да се съберем, се събираме, имаме много кратко време за подготовка и използваме всяка една минута рационално, така че да се подготвим. Това, че е трудно, сякаш ги прави още по-старателни, още по-вдъхновени и те наистина с тръв направо излизат на сцената. Което е страхотно и което е много важно за тях в бъдеще. Снощи всъщност беше така гала събитието, този голям концерт, който беше доста дълго време планиран. Успяхме да видим едно многообразие от музиканти, от изпълнители, танцови, народни танци, балет, всичките ви малки, големи балетинки. Да, точно така. Идеята на гала концерта е да покажем големите формации на училището. Много отдавна сме разбрали, че няма как всичките високи постижения на нашите ученици да бъдат обединени в една вечер. Това няма как да стане. Ние сме 29 специалности под един покрив. Затова решихме още от миналата година, когато чествахме 75 годишния си юбилей, решихме да разделим малко нещата и да оставим големите събития в големите зали, като фестивалния конгресен център на Варна, а по-камерните събития, солистите, камерните групи в зали, като Градската художествена галерия. Много добре си партнираме и с Радио Варна, концертното студио, арт-салона. Има и други пространства в града, които започнахме да освояваме. Така че, действително имаме продукция не за един, а за няколко фестивала, но все пак имаме кастинг и това, което нашите почитатели ще видят, е най-доброто, което в момента сме успели да произведем като творчески продукт. Да, всъщност, за снощния концерт, който видяхме в ФК, имаше и публика. Предполагам, че това е било изключително важно за тях след толкова време на изолация отново да могат да излязат пред публика с изкуствата си. Много е важно за младия артист публиката. Ние не си даваме сметка, че за възрастния човек 3 месеца или 6 месеца или дори една година от неговия живот, да, те са похабени, но това не е от чак такова голямо значение. А за един 7 годишен млад артист, това са 3 месеца от неговата 7-ма година. Те са важни, не могат да бъдат пропуснати по никакъв начин. Затова за мен, като ръководител на тази институция, е важно да създавам сцена, макар и с 30% присъственост на публиката, но все пак младите хора трябва да се срещат със своята публика, защото те по този начин растат. Това е част от учебно-възпитателния процес, творческия процес при нас е неделима част от учебния процес. Макар че пък сега много се набляга на видеята, вашия канал си го разработвате от миналата година още YouTube канала ви, така че там можем да видим много продукции. Успява ли да замени това? Не, не може да замени напълно, но до някъде компенсира това, че нямаме възможност да поканим всички желаещи, които искат да гледат концертите. Те няма как да влязат в залите, защото трябва един концерт да го играеме цяла седмица само него, докато всички желаещи успеят да влязат при този режим на 30%.
Надяваме се все пак и като се стопли времето, нещата да се променят. От миналата година имаме много хубава традиция в Борен училището да правим концерти. Така че надявам се, че когато дойде момента за събитие на открито, ще можем да компенсираме по-малкото събитие през студените месеци. Сигурна съм, един празник се получава не само за учители, ученици и родители, но и за цяла Варна, за целия център на Варна. Добре, предстоят обаче още много интересни неща. Още утре всъщност имате нещо важно, което да анонсираме в... Точно така. На 25 февруари през 1945 година се е състоял първият концерт, с който нашите основатели, четиримата основатели на училището, са заявили пред варненската публика кои са те, колко добре свират, пеят и дирижират и че са готови да поемат с отговорност и с гордост тяхната мисия на учители, тяхната мисия да възпитават, да откриват, да възпитават младите таланти на Варна в областта на изкуствата. Символично искаме да отбележим този концерт, първи концерт, който се е случил преди точно 76 години на утрешната дата на 25 февруари с концерт на учителите. През годините сме го отбелязвали по много и на различни начини, най-вече с концерти на ученици, но тази година решихме да е наистина символично. Учителите, само учителите. Само учителите, точно така. В градската художествена галерия. От 18.30 концерта. За съжаление, концертът е с покани. Наистина много са малко местата. Ще гледаме в YouTube. Но ще гледаме видеото в YouTube, точно така. Да. Какво още предстои? Няма с това само да се размине участието на учителите. Имат още много събития, в които ги комбинирате с учениците им. Точно така. Едно от най-сладките събития, бих казала, е в събота на 27-ми. Това е концерта Артистите на бъдещето, защото там показваме малки деца. Ние всички знаем, че малките деца свирят, пълно е с видеа и на малки деца, които свирят, но винаги възрастен човек им акомпанира. Това, което ние правим уникално и мисля, че сме единственото училище в системата на училищата по изкуствата, ние вкарваме елемента на ансамбловото свиране още в първи клас. Успяват ли? Успяват. Свирането само по себе си е трудно, но това едновременно да свириш и да слушаш друг човек, друго дете, което свири, това е още и по-трудно. Толкова са сладки. Излиза едно малко същество, което едва се покатерва на пейката на пианото. Краката му съвсем не достигат до пода или до педалите, но то с цялото си внимание започва да следи друго дете, което свири едновременно с него, следи неговата музикална мисъл, свири заедно с него, свири и сложни текстове при това. Имаме големи успехи в тази област и тук бих казала, възприемаме камерната музика като еманация на така една утопична, красива идея за нашето общество, в което няма нужда някой да ти казва какво правиш. Човек изслушва другия отсреща. Със сигурност и... им влияе по много позитивен начин на младежите. Много обичаме този концерт. А по-нататък, през следващата седмица, както споменахте, учител-ученик, имаме една такава много приятна традиция. Колаборация. Този концерт се случва през годините много често, но тази година го нарекахме партньори по клавишите, защото учители и ученици рамо до рамо застават на сцената. За този концерт също имаше кастинг, имаше повече от 50 заявки и бих казала, че поне 47 от тях бяха прекрасни, великолепни. Ще чуем най-доброто, сигурно съм. Не сте забравили и художниците, и те ще имат... много интересна инициатива сте направили. Точно така. Традиция вече стана една от специалностите или няколко от визуалните специалности да си партнират с музикалните специалности. Тази година направихме съвместен проект специално с класическа китара и скулпторите. Отначало скулпторите почнаха да ходят на гости в кабинетите по класическа китара и да слушат уроците на китаристите. След това китаристите почнаха да слизат долу в ателиетата на скулпторите и да гледат тяхната работа. И в крайна сметка се получи един много интересен проект, който ние наричаме арт-инсталация. Този концерт ще бъде в арт-салона на Радио Варна. Ще има музикални изпълнения на сцената, а зад тях ще има заснето на видео като презентация как се скулптрира, как се отварят кълъпи, кухнята на скулптурата. Това на 2 март, на 2 март. По програмата, да. И едновременно с това в залата ще има млади скулптори, които ще ваят неща по време на музикалното изпълнение. Страхотно. Така че публиката ще може да гледа изпълнителите, да гледа филмчето и да гледа скулптурирането на живо. Страхотно. Една арт-инсталация.
Приключва ни времето, има още много интересни събития. Призовавам просто нашите зрители да влязат в страницата ви в социалните мрежи и ще научат още за партньори по Клавище на 4 март, за така големият на 3 март концерт Магията на българската музика и танц, който ще бъде нещо наистина много красиво и феноменално. Точно, сигурно така съм. Грандиозно ще бъде на 3 март. Много сериозно се готвим за този концерт. Надявам се повече хора да могат да го видят. Сигурна съм, че ще има голям интерес, пък и след това на видео ще ги видим. Пожелавам ви много успехи през следващата година и така да не ви спира толкова тази пандемична обстановка. Благодаря. Ние продължаваме с минутите, посветени на драматичния театър Стоян Бъчваров, който през 2021 става на 100. В рубриката ни Светът е сцена днес ви срещаме с актрисата Милена Кънева. За любовта към театралното изкуство, за пъти от Сливен, през Стара Загора, София до Варна и ролите превърнали последните 25 години на варненска сцена в един миг. Вижте. Дете много исках, много четях, по това време се четеше много, общо взето. И много обичах да седна, да си представям, че съм говорителка по телевизията, защото това беше модерно, нали? Там по телевизията те бяха едни такива. И взимах някакви вестници, работническо дело, не шлаха на възглавници и започвах да чета всичко вестника. Баба и гръмваше, баба ми главата и гръмваше. И така постепенно през училището, през разни такива състави до Стара Загора, вече когато имахме по-сериозен театрален състав. Това е времето на, мисля, на всеки тинейджър, най-важното време от 16 до към 18-19 годишна възраст, която най-такива крепки приятелства според мен стават. Така че ние сме в една група, бяхме с Стефан Вълдобрев и Пенко Господинов. Това са тези, които публиката знае. С другите също останахме близки с повечето, поддържаме връзка и сами така топлят ми сърцето, като се чуваме, си пишем от време на време, даже и сега. За празници, като хора до София се виждаме, защото повечето от тях останаха в София. И с художествения ни ръководител също. И въобще Стара Загора за мен е някакъв златен период. Аз не съм родом от Стара Загора, аз съм родом от Сливен, но Стара Загора е свързана точно с това прекрасно, безметежно, юношеско време, в което ми избояха ми всичките мечти, които ме докараха до тук. Аз кандидатствах, късат ме едната година и аз си казвам, ще кандидатствам следващата и нищо не визуализирам, не си представям каква актриса ще бъда. Коста Бандутов дойде, пожела да вземе млади хора. Тогава по това време, дълго време не са идвали в този театър млади хора. Той пожела да вземе много хора на куп и аз не исках да оставам София. То беше и трудно време. И това страшно много ми хареса, защото когато завършиш театралното училище, и всеки се разпилява наляво-надясно. А така имахме възможност да останем заедно поне няколко човека и това ме спечели, въпреки че сега останахме само аз и Симеон. Аз имах огромен късмет. Още с идването, още при подписването на договора, да се окаже, че ще играя в представление на Стоян Камбарев. Подписах си договора и моментално започнах репетиция на маса. Нямаше такова време да се чудим какво ще играя, на къде ще тръгнем, така че машината не спря след Витис. За съжаление, когато си на щат, не можеш да играеш всеки път това, което искаш и да играеш все сложни и интересни неща. Смисъл на сложност, то всичко е интересно. Но пък така преоткриваш някакви малки черти в себе си и се опитваш някакви нови бои да добавиш. Може би много трудно ми беше с Краси Спасов, Котка върху на Жежела Маринен покрив. Последните години
С Петър Денчев направихме две представления и и в двете представления ми беше доста трудно и много приятно да играя, защото доста отдавна не бях попадала на такава роля, за която трябва да работя повече, отколкото. Защото така или иначе актьора във времето намира една уютна рутина, с която много лесно се справя с представленията. Но там, там ми беше много интересно. Аз тръгнах към театъра с желанието си да бъда много драматична и виждам, че много колеги и колежки млади тръгват точно с това желание, както и моя художествен ръководител, така му подготвяше за новата Невена Коканова, светла и памет. Без аз въобще да имам, разбира се, такова намерение, да, така, аз не съм се стремила към никой да наподобявам някого. И така и тръгнах. Първите ми роли бяха такива. Но в последните 10 години режисьорите, пък и аз, се преоткривам в комедийните роли и се оказва, че добре ми се отдават. Но много ми се иска да ми дават и неща, в които да мога да дълбая малко по-надълбоко. Единствената роля, която съм искала да изиграя и не можах, беше на Жана Дарк. Просто не ми се случи, а и не се поставя често. Искам да кажа, че и в последното, което беше това Любовник от Занзибар, всъщност, там пък се срещнах с моя преподавател от НАТФИ, Атанас Танасов, с който на професионална сцена не съм се срещала. И това беше изключително приятно и любопитно след толкова време, защото ние поддържаме връзка, но на сцена за пръв път и мисля, че и се получи много добро представление. Да. Учениците и ги подариха. Кога? Докато ти и Филип си миеше ръцете, пък Жан ти каеше. Моля ви се! Това е хубаво да дълбаеш, да ти е трудно, но е хубаво и да тръгваш с... не така... сега това... защото публиката го усеща. Когато минаваш метър и си гледаш часовника и си казваш още малко и да си ходя. Значи, щом си станал актьор, значи трябва максимално сочно да изпълняваш всяка роля, а никакви такива метър. Сладко до неко стана като лястовичка бие вкъщи. Аз пък вчера си мислех за син ти. Боже, викам си, такъв кротък мъж, няма да му се чуе гласа. Сега в момента препрочитам на Пол Гимар Нещата от живота и улица Хавър, защото имам една група с млади хора извън театъра, с които искам да направя нещо. И се сетих за тая книга, че съм чела много отдавна тези две новели или повести. И сега с това се занимавам общо взето. Според мен сега младите хора имат малко възможност извън училище да се събират по интереси, по истински интереси, а не купон или такова нещо. И смело мога да кажа, че ние сме едно малко семейство там. И те го знаят и го усещат и са много щастливи. Значи като дойдох, 75-та годишнина се празнуваше. Та се съм тръгнала така с едни празници. И сто никак не е малко. Малко е сложно да се почувстваме много празнично в това време сега с тая сложна обстановка. Но въпреки всичко, мисля, че всички сме щастливи, че театъра е толкова на толкова години и в същото време е млад. Има много млади колеги, което е прекрасно. Можете да гледате Милена Кънева още утре на Варненска сцена в постановката Само за жени. Тя е и част от така наречената Бандиада, три спектакъла на режисьора Костадин Бандутов, с които драматичният театър във Варна отбелязва неговия юбилей.
А сега на финала на предаването от Варна, подобаващо, ще се гмурнем в дълбините. Впечатляващи подводни кадри с най-големите животни на планетата – китовете, представя в изложба подводният фотограф Мартин Христов. В своя обектив варненецът е уловил гърбати китове – майка и дъщеря, плуващи в тропическите води до остров Тонга. За изложбата най-дългото пътуване и за това имало ли е китове в Черно море, разказва Даниела Цекова. Фотографиите на Мартин Христов ни пренасят в Тихия океан и ни запознават с големите гърбати китове – бозайниците, които правят най-дългото пътуване в историята на животинските видове. Те живеят край Антарктида и минават над 6000 км всяка година, за да родят малките си в тропическите води на Френска Полинезия и остров Тонга. Това е място, където гърбатите китове идват за няколко месеца, предимно да раждат. И има много строги правила да се влиза във водата и да се снимат. Ние, за да успеем да отидем там, трябваше да чакаме 3 години, за да може да се включим в квотата. Отделно има само 2 месеца, когато може да се видят китове с бебета. Интересното тук е, че ние изчакахме вече към края на периода, в който те си отглеждат малките, за да може така да имаме евентуално късмета, каквото имахме, да попаднем на майка с пораснало бебе. И така, обектива на Мартин Христов запечатва моменти от родителските грижи в първите месеци след раждането на бебето на гърбатия кит. Бебетата, като пораснат, стават по-игриви, по-любопитни. Те са като децата, като тинейджерите. И така, по-интересни са за снимане. Когато са малки, майките ги пазят, нали, те се притесняват, нали, те както всяка майка се грижи и въпреки, че е 40 тона, тя е много нежна и много така любеобилна и много се грижи за малкото и много се притеснява и от хората, които са около нея, нали, което е съвсем естествено за един бозайник. А късметът на подводния фотограф не спира до това да улови момента на грижата. Мартин има шанса бебето да е бял гърбат кит. Нещо рядко срещано при тези бозайници, разказва океанологът Радослава Бекова и допълва, че в миналото и във водите на Черно море е имало китове. Най-големите китове не мога точно да кажа, но със сигурност не са били от размерите на сините китове, може би по-скоро от типа на кашалотите, но не толкова, нали, толкова големи, по-малки екземпляри със сигурност. Иначе в древни палеонтологични времена имаме останали отпечатъци, така ако може да се изразиме, дори в местност Траката могат да се видят. Към днешна дата китове в Черно море няма, но имаме китоподобни от тази група, като единствените екземпляри бозайници, които могат да се видят. Това са трите вида делфини – муткура, морската свиня, афалата и обикновения делфин. Освен фотограф, Мартин Христов е и архитект. Затова подводните му снимки намират не случайно място точно в пространството за изкуство, в емблематична сграда, проектирана от архитект Дабко Дабков. Иначе, може би, любопитен факт за вас ще бъде, че още нещо свързва архитект Мартин Христов, не само изложбата. И то е, че е правил през 2014 година проекта за фасадна реставрация на този хотел. Точно в това красиво културно пространство организаторите от Сдружение Таляна и архитектът-фотограф Мартин Христов канят децата, които обичат да рисуват, да донесат свои рисунки на тема «Животът на китовете». Срокът е до 7 март. Така се разделяме. Бъдете здрави и вдъхновени!